Рапело ще пускаш или ще пусна аз? Не, всъщност той трябва да мине, той трябва да пусне рапел май. А? Той трябва да пусне рапел май. Не знам горе какво е, дали ще... Ами мисли, че е на примки тъй, че... На карабинерите. Вече те снимат. Стига бе, Викторе. Само се обърни. Аре, шефе, блок си там!